В месеца на абитуриентите от него ще разберем отказват ли работа младите заради ниска заплата и може ли бизнеса да остане без кадри. Жоро, добро утро, честит имен ден и честит рожден ден. Само да кажем, че има ние ден на патерици, ти го казваме, но Фейсбук преди малко ми каза, че имаш и рожден ден, жив и здрав да си, Жоро. За мен това е месецът на празниците, благодаря. Добро утро и от мен. Към темата директно. Около 60 000 младежи у нас до 25 години нито учат, нито работят, а 21 000 от тях и не търсят работа, защото не вярват, че ще намерят. Това показват последните данни на националната статистика. Сега на прага на лятото, когато хиляди млади хора стъпват за първи път на пазара на труда, а след броени дни над 50 000 зрелостници ще напуснат училищата. Виждате, част от тях директно ще се влеят в пазара на труда, а веднага след тях и хиляди студенти ще получат дипломата за висше образование и ще търсят си работа. Какви възможности дава бизнесът на младите и готови ли са младежите да отговорят на изискванията на бъдещите си работодатели? И още, отказват ли младите предложения за работа заради ниско възнаграждение и на каква стартова заплата са склонни да започнат първата си работа? Отговорите ще ви покажем след малко. Ще ви покажем и защо бизнесът скоро може да остане без кадри. Първо обаче да погледнем и към данните. В момента без работа в България са 35 420 младежи. Да погледнем, през 2013 година те са били 70 000, а през миналата година 37 000. В Европа над 3,9 милиона от младежите в Европейския съюз са без работа. Виждате, най-голям е броят им в Гърция, Италия и Испания, а най-малък в Германия 7% едва. Да погледнем и към профилът на младият безработен у нас. В повечето случаи това е жена, без квалификация, с средно образование от големия град. Виждате, 54% от безработните младежи са жени. В същото време обаче, всеки десети кандидат отказва работа заради ниска заплата, показват данните на агенциите за набиране на кадри. В много от случаите стартовата заплата, за която настоявате, 1000-1200 лева. Нереалистичните очаквания на младите са удари за бизнеса. Повече от половината от работодателите у нас не могат да намерят кадрите, от които имат нужда. Виждате, цели 54%. Ще остане ли бизнесът без работници? Гледайте! Фабрика за метални палети Монтана. Този завод работят 35 служители, повечето от тях над 30 годишни. Причина според работодателите е липсата на подготвени кадри и изборът на младите да се развиват в по-богати региони от северо-запада. Повечето от хората, които търсят работа, са на средна или надсредна възраст. Моите хора се насочват към по-големите градове или търсят работа в чужбина. Отиваме в големия град. Здравейте! Кол-център София. 3/4 от операторите тук са млади хора, под 29 години. Очакват, че развитието им трябва да стане много бързо, много мигновено, и като заплата, и като позиция. Именно за това за Димитринка Гринко е все по-трудно да намира нови кадри. Все по-често чувам суми в порядъка на 1000-1500 лева, което за старт в нашия бизнес е малко високо. Потвърждават го и наблюденията на експертите под подбор на кадри. Не винаги имат реални очаквания за заплащането. Закръгленото 1000 лева е очакването от започващ работа. Заради ниска заплата кандидатите често отказват предлаганите им позиции. Същият проблем срещат и в бюрата по труда. Те са направили предварително проучване по големите градове и най-вече, които са работили в чужбина. И очакват, че в България възнаграждението ще бъде конкурентно способно на това, което е в Европа. Тук намираме Радослава, студент по право. Докато не завърши, просто проучва офертите за работа. Заради заплащане не бих отказала, но заради изчакване да. За първа, за стартова заплата, 1000 лева мисля, че е добре. Въпреки че в този район работа се намира трудно, Георги среща същият проблем, когато търси нови служители в завода. Повечето от тях нямат необходими опит и стаж и трябва да преминат първоначално обучение. По този път минава и Маринел. След като завършва машиностроене, започва работа в завода за палети. Започнах първоначално като шосер и за половин месец вече съм разстройчик. В повечето случаи обаче младежите, които търсят работа, нямат търпението на Маринел. Най-вече бизнесът среща този проблем в големите градове. Стандарта на живот идва с израстването в позицията и доходите, а не обратно. Когато започва първата си работа, тук Валентин е склонен на компромиси, докато натрупа опит. За да си квалифицирам до такава степен, че да взимаш и много големи пари, се изисква опит, търпение и постоянство.
Практиката показва, че именно с обещание за поетапно увеличение на заплатата, шефовете склоняват младите да започнат работа. Резултатът е обвързан с заплащането. Дипломата започва да губи така стойност. По-скоро готовността за работа, дисциплината, меките умения излизат на преден план. Затова и все по-често бизнесът прави компромис и е принуден да се съобрази с очакванията на младите. Ако даден бизнес трябва да се развие бързо и иска да назначи много хора, опасявам се, че компаниите ще са склонни да дават такива пари. А когато младите искат много, а бизнесът не може да им го даде, идва по-големият проблем с недостига на кадри. В повечето предприятия основните работници са на средна и над средната възраст и след години ще има недостиг на работна ръка. Повече от половината от работодателите вече срещат трудности с новите кадри. Случвало се, когато различни компании наддават за даден кандидат. Минусът за бизнеса се оказва добра възможност за младежите да постигнат желаното. Всичко зависи от това с какво разполагат зад гърба си. Ако те са добре обезпечени и семейството им ги храни, те биха могли да отказват до безкрай. Най-сериозен проблем с новите кадри се очаква в аутсорсинга, компаниите, които работят с чужди клиенти и в производството. Има ли риск бизнесът да остане без кадри? В кои сектори проблемът с новите служители е най-голям? Студиото вече е Даниела Симичева от Българската стопанска камара. Добро утро и на вас. Добро утро. Да започнем от тук. Готов ли е бизнесът да даде такава стартова заплата? 1000, 1200, 1500 лева. Реалистични са очакванията на младите? В много случаите тези очаквания, разбира се, че не са реалистични. Аз ще кажа защо. Да, ако е един подготвен човек, който наистина, започвайки работа, върши работа си качествено, знае какво прави, тогава би могло да се очаква подобна заплата, но от много години насам ми говорим за това как, излизайки от системата на образованието, младите хора не са подготвени за реална работна среда. Всъщност това са хора без нито един ден трудов стаж. Да, и в много от случаите първите месеци всъщност минават в това работодателя да ги подготви за работа, защото те трудно се адаптират към средата. Много от тях не са свикнали нито с дисциплината, нито с изпълняването на конкретни задължения, а много от тях и не знаят точно какво трябва да правят. Успява ли обаче работодателя да ги вкарва в тези първи няколко месеца, тъй като този период е най-труден, докато успее да набере кадри всъщност? Ами ние провеждаме и много подобни обучения, точно въвеждащи такива, защото... Пак казвам, реално излизайки от системата на образованието, младите хора са неподготвени. Вашият опит какво показа? Какви заплати стартови искат младите? Ами, и отказват ли работа всъщност заради заплата? Да, много пъти точно заплатата е причина да се отказва нова работа. И след това изходите са няколко. Голяма част от тях, на които родителите са в чужбина, предпочитат да си стоят от дома и казват, о, за такава заплата няма да му работи. Друга част от тях търсят вариант, самите тези излезат в чужбина, пък трети са така наречените млади, които и вие показахте тук, които нито работят, нито учат, просто не знам какво и правят, явно си гледат живота. Има ли риск обаче за бизнеса да не може да намери новите си кадри, да остане без работници на практика? Рискът е огромен. И в репортажа беше споменато, до години пазар, особено от технически кадри, ще бъде изцяло голен. Ние затова сигнализираме от много години насам, но виждаме, че нещата не се променят. Приема в техническите учебни заведения, висши учебни заведения, не е набъбнал така, както ни се иска. Приема в професионалните гимназии, в които се обучават млади хора в технически специалности, също така не показва някакъв... някакво нарастване. Не именно тук е, може би, ролята на държавата да може чрез стимули и мерки да се насърчат младите хора да кандидатстват и да учат именно в подобни учебни заведения. Кои реални сектори на икономиката са под риск на практика заради липса на подготвени кадри и на кадри, които отказват работа? Ами всички, които са свързани с... развитието им е свързано с употреба на технически кадри. Най-вече те. IT сектора пък сам си обучава хора и ги търси сред младите, сред студентите, абсолютно сред всички категории и си обучават хора, защото
Там има интерес на младите хора, заради че малко това ли е изхода всъщност? Бизнесът да подготвя сам своите кадри, университетите по-практически кадри да вадят на пазара. Не е това изхода. Ние отдавна предлагаме нещо и хубаво, че първите стъпки вече са направени в тази посока. Изхода е наистина образованието и бизнеса да работят в много тясно сътрудничество. Защото в крайна сметка бизнесът е потребител на кадрите, които образованието вади. И да, за да може образованието да извади хора, които са адекватни на нуждите на пазара, те трябва да са чули какви са изискванията на бизнеса. Слава Богу, ние вече имаме една готова система за оценка на компетенциите, така наречената My Competence, в която до голяма степен изискванията на бизнеса вече са показани на светло. Т.е. те могат да бъдат разбрани от хората, които изготвят учебните програми, и от младите хора, които търсят работа, да знаят какви трябва да бъдат техните компетенции, за да могат да отговарят на изискванията. Очевидно проблемите ще се задълбочават, но търсим и решение. Благодаря ви много. И аз благодаря. Вие, ако имате ваши предложения или теми за сигнали, очакваме ги на имейлът и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. Здравей, България! Продължава!